Това е необяснима работа в България. Що да е необяснима? Менталитет, бе. Съзнание, съзнание трябва. Менталитет, такъв ни гена, хората вече колко пъти го казват. Ще те възпитат родителите както трябва. Няма да е те. Ама, Боже, ние сме по-особени. Сте ми особено. Така казах на телевизията, вече много пъти го чувам. Аз слушам телевизията. Там умни хора, канят. Така как запълнили дупките тия ни жерници. Но то направо към гледай, гледай какви парчета, гледай какво парченци. Той е толкова зла, той е толкова зла. Колкото един лев, гледай. Майко! Па човек, ти това са гаврят с назва това човек. Това за това е, сигурно струва 50 лева, той е изписал 500. Ами сигурно да, а се върли асфалтиране. Как няма го изпиши? Тия хора са, така са гаврят с нас. Бедна ни просто фантазията, ако са. Добре ли е, той се гаври, защото му е разрешено. Защото ние не ставаме. Ние не ставаме. Народа не става. Тя ги ме позволи. Еми, да. Закон, но той го е слатирал. Бърдо казва и че ние. Как виждаш, че има по цялото трасе, в един участък, колко е дупи, че изрязваш го цялото, слагаш асфалта. Кой ще си играе? Точно излезе по-евтино. До година, като събере от гражданите пари за данъци, ще ги даде за нещо друго или ще открадни. Или ще открадни. Не може така. Тая година няма да открадни, до година ще открадни. А, да, ще чака до година. Веднага. Та шахта има тук. Чай, че тук да не застана на колонката на дизела, че аз един път е в една на една бензиностанция, те застанах, че стоя и сълзата им като... Без малко да сбъркаш. Сега ще е догоре, 187 до тук, ама скома засяга до тук, какво има?